Good one. Има, че още имат пиксо на гърба си. Това е Homo Tactics, брат. Тук го скуидове. О! Скорнах, след малко ще ви покажа. Имам си сира. Вярвам в теб. Не знаеш, че някъде просто ще попадна в някое клипче, братле. Това ще е увековечено по този начин. Ние двамата, как ти му ядеш краката и аз му го подавам. Аз му го бутам между краката. Ако уския. Аз представиш, че правим тройка. Седно. А? Представиш, че правим тройка в тъмното и се докоснат пенисите без да искам. Без да искаме. Слагам си ръката на рамото ти и казвам I am Groot. А толкова пак какво се качи тук горе да ми лижи хуя, бе? Ови. Да. Имам въпрос към тебе, бат. Ти отговоря на 5000% честно, брат. Супер, добре. Значи има два стола пред тебе, ти седал на единия. Това е идеята. На стола, който седиш, нали, като седал си, на другия стол срещу тебе трябва да издеш това, което срещу тебе. И обратното, което избереш. Значи имаш избор кой стол. На единия стол има пай. Аз знам какво ще бъде това. Единия стол има пай. Втория стол има пишка, бат. Да, Къде знам, сядаш да. и къде ще ядеш, бат? На пишката сядам. Добре. Клипе чат. Добре, ако и лижеш в путката, означава, че си... Слушайте. Една путка минус 3 хуя е равно на 2 хуя. Така, stay with me. Един хуй минус 3 путки е равно на 2 путки, нали така? В този случай е по-добре да смучиш хуя, отколкото путката. Абе, ми те... Какво се случило, бе, брат? Това е добре, че никой минава клипното. Бата, какво избираш? Мешка стръвница или сексуално незадоволена горила? Ким Джонг Ун! Ревайвни ме! Кинг Джон Ун! Ревайвни ме, бе, брат! Кинг Джон Ун! Елай ме, ревайвни ме, брат! Аре, бе! Брат Кинго! Какво прави Кинг Джонг Ун, бе? Нищо чудно, че Северна Корея е толкова шит. Или беше Южна, коя от двете? Север. Изнасилваме и двата фюра и никой не идва напред да помогне. Вие се срещу Стрендж, Пънишър и Ема. Какво се случва? Те ми вадат 3 пишки, включително и Емата. От нея супер големите фута пишките, братле, и ме изнасилват. Аз по-трябва Къде знаеш колко са големи на футанарите? Тихо. Помощ? Кой ще ми помогне? О, браво на Клагмайер ръка. Я пак на кой? На клага? Петър Има кю в името. Не кю. А, чакай, Гошо е китаеца! Типа си китайка. И какво от това? Никой няма да разберем аз какво съм. Педерас. The bomb has been planted! Бата, обеси се, некър. Преди снимка след като се обесиш, брат. О, към вас седи за хора! Къде? Значи тръгвай към тях. Чакайте, трябва да ми помогнете. Верно. С... Мисията. Аз да не съм терорист, така да е. Добре, но е. И ни се докосват пенисите, брат. Какво правя аз? Хващам те за рамото и ти казвам. Хващам за рамото и ти казвам. Кошо се гордее. Това съм го правил с баща ми. Да. Така ли? Умре. И ти ли, бе? Асасин ли?
Ами, нещо ме застреля. От на майната си, просто някаква стрела мина. Добре, сега съм довърши. Колко краставици! Той сте едно премиера на Twilight. Знаех, че нещо с В, затова ще ръка Станчо. Да, войн. Какво за мене? На тебе се Братето вика, как се говореше. казваше тоя? Как се казваше той? Аз му викам Васко и той казва, знаех, че нещо с В, затова ще я кажа Станчо. Васил Левски, бе. Но кажа на някой, че съм в Дискорд с Пепи, който го звучи като Господ. Мисля, с Васил Левски, който играе в фенбой игра. Никой няма ми повярва. Един играе в фенбой игра, другия ми обяснява как сере и такова да лафи с нас от туалетната. Просто си представям, Господ. Дай да ви прата един астро имидж как се искате ли да видите всички 7 милиона човека. Серей ми се, пригответе се да подреда звездите. Пърнавата. Петерас. Е, там имаш домати. Какви домати, бе? Това са ябълки. Абе, пак ябълките растат на дърветата, бе. Тапанар ли си, бе? Теоретично, кое ще те убие по-бързо? Пушенето на цигари или смученето на пишки? Слушай. Пушенето според мен ще ме убие по-бавно, защото няма да ми се спермат в гърлото и теоретично да се натровя. Защото, доколкото знам, това го четох някъде, ако прекалено много пъти си спермат в гърлото и нали го глътнеш, ще получиш някакъв вид хранително натравяне. Хранително, добре. Така че според мен е по-окей да пушиш, отколкото да лапаш пишки. Мисля, че ще кажеш, че ще стане, защото се задаеш на пишката, ама се сетих, че ти не можеш да се даеш на пишки, свикнал си им. Брат, Да, това го виждам. и това обяснявам на брати, Аз дори съм в турнамент, дето накрая ще получа едно Happy Meals меню от Макдоналдс и 2-литров бира. И видиш шиба на Black Widow в отбора си, ти разбираш ли, че ще ме видиш как виси от това, брат, виси от някое дърво. Бате, аз имам две опции. Ако е лан турнамент, дет сме всички в стаята, я убивам на място, игра от два компютъра. Ако не е лан турнамент и съм си в нас, ще виса от прозореца. Те ме заобикалят. О, не, те ме заобикалят по Рилдо. Бати, ти разбираш ли, че тази скапана ефтина имитация на Big Dick Terry, брат, просто ти идва от цара и шиба ти и ти, за да брат, и те разглабя. Big Dick Terry! Да, знам за баназа. Изядох го. Изяде ли ефтината на Big Dick Terry? Ама както не изяде Big Dick Terry, не пита, той взима! Като изчистиме трябва хора до кладенеца. Но все още няма кота. Какво? Чакай, че ми говориш за играта! Какво говориш, Броликофрен? Пичува, вие сте Unreal. Защо множествено число? Гоши, кога съм хорил за вода до кладенец? Първо имаме ръка. Ти ли го прена? Представяш ли си Ирила някаква таковата змията хапа, брат, ма си имаш три тринкета за Poison Resistance, брат. Така че не гейтваш всичко. Хвърляш зарче, защото имаш рандом процент шанс да избегнеш Poison Damage. Пред змията! Тя те гледа тъповата. Айде, 20-ка, яж ми хуя. Пак те хапа. Стига, вече не беше толкова добро. Не го искам да получи това, айде! Купалето се засмя как мисля хила и така ми вика, не, представя си, съм хила, какво е това? Бат, смотаното пръче. Добре, бе, защо ми докара гетото на компана, неща за... Защото си партийно настроен към мене. Ти за equal rights. Без значение disability. В моята книга, Който хили. вие хора сте като нас нормалните.
В твоята книга, ли? Къде си го изкарат газели, брат? От книгата ме намери, че... Книгата до газа. Стига си е вейтвал, брат, умолявам те, бе, моля те, бе. Стига, бе, 3 текста на едно място излезнаха, бе. Рокета ми умря. Не, бе, верно ли? До мен имаше техен блейд, не наш. Нещо аз скачам и... Аз какво виждам? Аз виждам блейд и те нашите блейдове... Двата блейда в сървъра имат еднакъв скин, брат, и са и виждам просто твата от черната катерица до черния и си викам, дай да защита нещо, не си горе там и бе... Твато техният другия ми беше хвърлил като дявол на смъртта и ебането на главата, сещаш се? Брат, просто отворите някаква червена стая в Deep Web и хората да пишат какво. Хората да пишат какво искате да правите. За какво да си причина и... Точно, Те съберем достатъчно пари, си теглиш на живота. Брат, ако някой донетне 1000 евро, брат, направо приключвам. 1000 евро е малко, брат. Ако някой донейтне 100 000 евро, брат, направо те фърлям вата през джама. Аз дойда да те хвърля през джама, брат. Знаеш ли той? Добре, виж, ако някой даде 2k, брат, евро, отивам и го убивам лично, брат. Ще платя билета на Пепи, брат, да бъде таковата Свидетел? комплект. Брат, какво слушам? Убий ме граната във въздуха, лева! Защо слушам порове за моите екзекуции?